Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Александър Емилов се интересува от повече информация по темата, свързана с управлението на баланса на масите на автомобила и преместването на баласта, на тежестите в колата. Може ли пилота да го управлява по някакъв начин, да го променя? Също така, в крайна сметка, еднакви ли са килограмите при всички коли, колко тежат? И естествено, не на последно място, по какъв начин и колко, в какви проценти може да се променя спирачното усилие между предната и задната ос. Значи във Формула 1 адски много неща са строго лимитирани, практически не подлежат на много възможности екипите да променят един или друг параметър. Специално при теглото на автомобилите, то е фиксирано, беше 746 кг за сезон 2021 става 752 кг. Двигателя, примерно, трябва да тежи 145 кг до миналата година, тази година 150 кг. Като увеличението на теглата е свързано с факта, че FIA иска отборите да използват все по-малко скъпи, естествено леки, здрави материали, т.е. да се използват по-стандартни материали. Затова това са минималните изисквания, които има към теглото на автомобилите и освен това, това тегло в правилата на FIA е също така много строго лимитирано като разпределение между тегло на предната и на задната ос, като процентите са 45,5 на предната ос от теглото трябва да са и 53,5 на задната ос, като има право по половин килограм толеранс в разпределението на теглото между предната и задната ос. Сега, що се отнася до баласта? Баласта би могъл да бъде различен. Естествено, колата като общо тегло трябва да отговаря на изискванията, които споменах преди малко, но баласта е обикновено се използват едни волфрамови плочки, които се поставят под пода на автомобила. Интегрират се често пъти в самата дървена планка, която също трябва да стои под пода на автомобила, за да се нарушава прилепещи ефекти и така нататък. И пилота не може нищо да пипа. Значи, баласта се премества напред и назад, за да се използва този толеранс, който позволяват правилата малко повече тегло напред, малко повече тегло назад. С общо взето минимални възможности са отборите да направят това, но всичко това се прави от екипа много преди пилота да излезе на пистата за състезанието. Възможности за промяна в баланса на масите има в хода на тренировките. След като колата влезе в закрития парк събота за квалификацията, за неделя вече нещата не могат да се променят. Пилота няма никакъв контрол върху това, единствено неговото желание, или, примерно да балансира малко тегло, защото да речем работата на гумите или неговото усещане е по един или по друг начин, ако примерно иска по-добра управляемост, слага малко повече тегло отпред. Тези неща се решават в бокса, в хода на тренировките, а вече промяната на спирачното усилие зависи от пилота. Няколко процента се променя спирачното усилие от пилота, не може да бъде кой знае колко голяма разликата, като спирачното усилие предна задна ос пилота е в състояние и променя често пъти в хода дори на всяка една обиколка. И в хода на състезанието, и в квалификацията, защото при този различен баланс на спиране се променя от една страна поведението на гумите, от друга страна поведението на самия автомобил. Вече в хода на състезанието, това, което да речем започва да се износват прекомерно едните или другите гуми, той прехвърля по-често и по-често. По някой път в рамките на 2-3-4 пъти в обиколка пилота сменя баланса, което е под неговия контрол. Но масите не, те просто остават абсолютно постоянни, така както настройките на окачването, на аеродинамичните елементи и всички други компоненти. Та това бих могъл да кажа по темата. Има, разбира се, пак казвам, фиксирани параметри, но известен толеранс съществува, така че всеки може да пипне по половин килограм предна-задна ос. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.